the mystics in it, God. Shit, Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all. Да. Лул. Или нещо, кой беше? Той има... Браво. Браво на мене. Ох, майко. Малко са ми силни от слушалките обаче. Едно намалим малко. Ей, как му цели, бе? Ей! Аз ще го стреля. Не ти дам да ме стреляш. Не. А така? А, верно нямаме танкери. Виж. Аз мога да танк. Като не е българин. Значи не знам. Чакай, ти си танкер долу горе. Опа, кой си има то левел? Кой си има то? И той го има. Я да не стоя много близо, защото да не му ганкнат. Бата най-мразя е така да им ганкват в началото. При мен това почти винаги става. Да им ганкнат в началото. Абе? Да. Кажи ба, братче. Ти от ли си, бе? Абе, от ли си как? Ларой капе. Кой път ти каза, че му взимало много АП? Ти АП знаеш ли какво? Как ще разбереш, че взима много АП? Кое е ли лавото? Абе не, бе. Добре, как взимаш толкова ability power, като ти имаш 0? Това ти е от жабата, май. Жабата си е взел, нали? Еми. Ама не съм сигурен. Добре, оцелих го. Кофти ли ти, а? Еко. То няма мана, човече. Yes. Скабихме му маната. Гешка, внимай там. Защото Вейгара ти идва, май. Да знаеш. Гешка. Добре. Не бе, аз те питам дали си тука. Защото аз го видях човече. Ама, ти затова не мога да си по-малък левел. Кой си фарми, като тигнеш 6 лева, чак тогава? Фарма си. Не фармиш? Жив. И не си взел ред бафа, то сега трябваше да си го взел. О, добре, тия на бота долу горе ги бият. Долу горе са. Айде, доде го казах, доде да ги похвала. Айде, чичи.
Ретарди, какво да ти кажа? Какъв е лъкър това Вейгара, бате? Идва ви удира. Само да кажа. Яла да го срещнем. Той го няма. Той си взима реда, знаеш. Аз имам ред. Пиц. Той си го е взел вече, what? Сигурно взима някоя друга джунгла. Той сега дойде. Браво. Много гадно се измъкна това. Вейгара. Нещо колко малко остава. Аз ще го игнайтна. Так, айде, я да видим дали мога да доджвам. Не мога, баш да доджвам. What? Бато ще на комбо игра. Да, знаеш кога? Сега ще ти скочи и ще ви... Не, гешка да не му скочиш на това. Не му скочи. Стига, де! Бате, ти сериозен ли си? Как ще стане на толкова малко и ще умра? Значи той като стане на малко няма да умра, обаче аз като стане. Бате, бота много фиднаха. Браво, майкото. Значи ако се стегнем, може и да ги бием. Вейгара не е толкова добър, просто сега бех на малко кръв, защото факълтнах и той ми взе... той ми взе първо демидж с улта, после аз му скочих, защото трябваше да го убия, нямаш какво да направя. Той ме стънна. И аз го убих, обаче и той ме уби. Останах на малко и от миньоните. Ишо. Той кой е лева? Седми като мен. Но мисля, че аз по първи го дигнах се лева, тъй че... Значи аз ще му скочим, ще му скочим. Да знаех през колко време му улта... Че да знам кога се паза, обаче... Така? Стига де бот лейнари, бе, бате! Много мраза е така да имаме фидерски отпори, бате. Аз да си справям на лейна. Добре, как ме стъмна? Това е да си брокен чемпион, бате. Това много не ми е ясно как стана. Да, знаеш кога? Майко. Добре. Сега разбира. Аз го предих щастлив това. Аре, давайте да им скачаме отдолу. Бърши. Не бе. Много е тъпа тази Тристана, скача им 2 в 1. Има това.
Бате, Тристана, тъпа ли си, за кой избута на там? Имало ли е флаш? Няма. Аз поне си взех килчето. Единия как го снайпна. Ще помогна да пъшнат, че да могат да направят нещо. Ще е нищо. Гешка, внимай, този има много момиче. Само за протокола. Моля го направиш да. Май мога, сега ще видим. Сега че разбереме. Май че можем, а? Можем. Оф, толкова... Много 3-4 ще ми... Леонет. Тук. Расти. Вземи му блубъфа на това. Той на мана ли е? Мой беше на мана. Да, ще успя. Ево за Дрейк. Оф, еко. Бързо, че то ще ми пушне колата. Искам да го изядем. Сори, ама си го бях ултнал. Абе, ще взимаме ли нещо там да правим? Да, ще донесем една скара. Не бе, не се шувам. Да не ще караме, бе, ще правим. Нали на бабата ще ходим да се катерим. Стига. Дариус безкрайната кръв му викат. Ти си много здрав, бе, аре, умирай. Браво, Еко. А това си уракът от техния отбор. Бате, той има 4000 кръв, бе. Как да го отдам? Не, бе, Еко. Ние почти го убихме.
Я бой. Погиджа. Ей! Еко, бедай! Не си безсмъртен. Стана. Бързо и се връща веднага. Ще поставя готово. Аз много не мога чисти си. Бързо идвай. Ебе, виж къде сме ние. Ми да, вие стойте отзаде, гледайте. Наслаждавайте се как умирам, що не. Бой, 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 бой! Бой, бе! Браво. Браво. Взе. То дори не мога да напише търът правилно сега. Автора, къде ми колко пъти се. Добре де, за какво го прави това сега, кажи? Къде е като? Той умря. Аз му пингвам, че идват. Той стои и ме гледа, чакай, че май се... А, не съм. Как да ги биеме, като наши си? Кучи. Те за Дрейк. 100%. Зеро се. Бегай! Аре, изгубихме ти файта. GG. Сам това не иска. Или какво, опитвам се го убия, ми да. Да се дай го види. Сега ще взема Дрейка. Съвсем.
Куч. Не мога, не. Разбираш ли, ние... Ем, че нямаме танкер. Те имат най-големия танкер. Как да ги убия? Карен къде е? Зависи толкова, кой как да го убие. Браво, да сега какво правим тук? Трябва да пушваме. Ние бяхме 4-5 също. Също двама. Добре, само аз ли останах да чиста тука? Да бе, гоните го вие без миньони, къде сте тръгнали? Как нямаме миньони, какво ще правим? Чиста, но... Бутай. Дай ти бутай. Сега инхибитора питаме и сме готови. Го е, ония ги се. Браво, бе! Не му скачите. Не му скачите! Те имат 3 танкера, човече. 3 танкера. Вечния стън. Обърни се да те бият вече. Бате, и аз искам кил, бе, майте ли това да не. А, добре. Можеш. А, не, бягай! Ема трябваше да си гледаш кръста, човек. Мерси, че ме отно и си изхабила. Абе, 3 стана. Бърже, докато не са се спалнали тия. Бързо!